Уреда Sentinel е производство на Yukon Belarus. Уреда се предлага с 3 години гаранция. Той е от първо плюс поколение с вграден инфраред прожектор. Обхвата му е до 100 метра. Като имаме опция за допълнително поставяне на още един допълнителен инфраред прожектор. Уреда дава възможност към него да бъде включена и камера. Нощният прицел Sentinel работи със стандартни батерии от 2 пъти А. Към уреда може да бъде прикрепен и допълнителен инфраред прожектор, който позволява по-добра видимост.